точен тротинет, жена изпреди, има 60 секретки, как ви плаща, трои или натура, националният фон за култура. Да си гей е отдавна нормално, а да си джендър дали е морално. Вече се обърках и не мога да сметна, колко са мъжете в дамската туалетна. Нова мода или просто каприз, като сменете по-отборено седи и че... Добър вечер. Добър вечер. Това бяха най-отбраните деликатни моменти. Това беше частта, която така задържа теми и въпроси, които ми се ще да обсъдим и да станат част от нашия разговор. А и има нужда от най-малко цензура. Да. Ние то няма нито една мръсна дума, в смисъл... Точно така. Няма, точно това ще няма и нужда да цензура. Отбележа. В нея нито има език на омраза, нито има мръсни думи, просто се задават въпроси и се правят сентенции. Какво ви предизвика да създадете тази песен? Коя беше капката така, която трябва да изразите тази си позиция? Сега съм за втори път в вашето предаване. Ако може да на ти ли ще на се говорим? На ти. Да, за втори път съм в предаването, това ще говорим на ти. Добре, според тебе колко пола има на Земята? Мисля, освен мъж и жена, има ли нещо друго средно? Според теб, като майка, ти си майка, предполагам. Аз съм майка, моето лично мнение е, че има два пола, мъж и жена, или най-малкото, ако не са два пола, когато говорим за социален джендър, то се изисква една по-голяма възраст, за да може младия човек да осъзнае своята сексуална ориентация. Нали, да осъзнае своята сексуална ориентация. Тук в откъса, който дадохте, се казва да си гей е отдавна нормално. Да си джендър дали е морално. Защо? Защото трябва да кажем между другото, че първите хора, които споделиха тази песен в социалните мрежи, мои приятели, бяха гейове. Първите. Как си обясняваш това? Обяснявам си го последния начин. Аз като казвам джендър, в какво включвам в тази... Защото той има много дефиниции. Нали? Тук се джендър до пол, но то не се обяснява както трябва. Джендър няма какво да се лъжим, стана жаргон в български език. Нещо, което хората се говорят така помежду си на улицата в кафетата за тези, които се опитват да злоупотребяват, а в същото време се крият зад правата на жените. Особено това, като го чуя. Нали, правата на жените в тази насока трябва да се върви защита за домашното насилие по-скоро. Нали, предаване, в което имахме дискусия и за домашното насилие, и за джендър образованието. И въпросът, който не спирам да задавам наистина е, защо трябва тази дума, която вади очите на голяма част от обществото, да е в този закон? Защо не се изчисти и да има закон за домашното насилие? Да, и това е тук, който се чувства като жена. Значи е жена. Това е особено като... Значи, жената е жена, защото оставаме това, че се наричали дълги години слабия пол. Това не е нищо лошо първо. Защо нарича слабия пол? Заради физическите данни, нали, една жена обикновено, съвсем нормална природа, така е създала жената да има по-слаба физическа сила. Може би за това са в България така, примерно аз съм израснал, с това, че нали, има силен пол и слаб пол. Това е базирано на физическата сила. Сега какво става джендър? Я да видя. Чувства се като жена някой спортист, мъж, казва, аз се чувствам като жена, нарушавате ми правата, ако аз отивам да се състезавам с жените, да плуваме, да речем 200 метра или да бягаме 500 метра и ги отвява всичките. Такава новина има от миналата, от края на миналата седмица, маратонец, който бяга в Великобритания, добре, на маратон 14 000 жени. Това нормално ли? Смисъл, това не ме звучи така, се едно, той как се е чувствал, той има право да се чувства както си иска. Той никой, и аз, примерно, да мога да се чувствам най-голямата звезда в България, музикален изпълнител, обаче трябва ли да ви карам, вие да ми казвате, че аз съм най-голямата звезда или че
И ако не го правите, аз ще ви кажа, значи вие ме дискриминирате. Същото вие нарушавате моите права, да се чувствам аз като най-голямата звезда. Или ако едно детенце на 5 години отиде и каже на майка си, а много деца го правят, защото и моето дете го е правило, казва, тате, аз съм котенце. Какво трябва да направя? Да му дам котешка храна и да му зашия една опашка и да го гледам в кутия. Това не е нормално и затова е създадена тази песен. Това е моето мнение. Смятам, че абсолютно не съм искал да ангажирам никой с него. Той е с много чувство за хумор гарантирано, защото направо вече не мога да сметна колко съм жертва в данската туалетна. Тази туалетната също е много интересен момент. Дали трябва да ходят в мъжката или в данската туалетна? А какви бяха реакциите от вчера, 12 часа до днес? Противоречиви много. Да, има ли всъщност сериозни критики? Ти каза, че част от познатите ти гелове са споделили да песента, обаче съм сигурна, че да, да, има не много, всички са така позитивни. Разбира се. Аз съм наясно с това нещо. Мисълта ми е, че аз смятам, че вече съм на 45 години и няма смисъл да казвам нещо на хората, в което не вярвам или не е мое мнение. Да правя парчета, в които да казвам, айде ръцете горе, макар че аз тук казвам, къде са ви ръчичките? Има ли луди, ели кос, макар че и тук казвам, явно има и луди в тази песен, но това е, разбира се, в рамките на шегата. Аз съм я направил, защото така съм решил, знам какво си причинявам, но въпросът, който трябва да се зададат хората, независимо от едната или от другата страна, е, че трябва да редно ли това, на където е тръгнал целия свят, да се случва или не трябва да се ограничи по някакъв начин. Трябва да спазват някакви правила. Значи те говорят за права, а искат да не спазват правила. А правилата са следните. Пак казвам, няма значение как се чувстваш, но не трябва да караш хората да се съобразяват с това. Как ти се чувстваш, защото да знам. Може би аз съм старомоден, както казвам в песната. И това, че имало повече два пола повече от два пола в света, при положение, че и Бог, като Бог казвам абсолютно всяка вид религии, науката и природата не са създали повече от мъж, жена, животните са мъжко и женско. Не знам. Пак трябва да кажа, 2 + 2 прави 8. В самия текст на песента споменаваш Фонда за култура и го споменаваш заради, вероятно заради случая, скандала с отпуснати над 93 000 лева за трансшоу в столичен гей бар. Но продължават на трансшоу, аз не знам дали знае. Тази неделя Министерството беше културата обяви, че ще извърши проверка. Да, шоуто продължава в момента в тази организация или заведение, не знам дали мога да я кажа името, но тази неделя имаше в 4:30 пак такова драг бинго, което нали се изглежда и с бингото, не е ли с хазартна насочност. Продължава да съществува. И отдолу се пише с финансовата подкрепа на Национален фонд култура. Значи той целата на кервана си върви. Аз бях в чужбина, защото аз де-факто сега пристигам и това е първото ми интервю по тази тема, но много исках да изпратя някой мой приятел да отиде да гледа и да види това наистина дали ще се състои. Обаче след това те пускаха сторите. Хората, аз видях, че пак се разхожда мъж обречен като жена с един камшик и пак някакви такива, да знам, веселят се хората. Аз от мои познати, които творят в сферата на културата, коментираме, водим дискусии по този въпрос. Никак не е лесно да се получават тези пари, финансиране за културни мероприятия. Да, това е съвсем друга и много сериозна тема. Там трябва да има изключително голям контрол. Ама изключително. Очевидно обаче този този контрол трябва. Аз знам какво се опитва да направят. Дали да се скрият, както се крият зад домашното насилие, така да искат да се крият и под зад малцинствените групи, защото си има специално
такова перо, в което трябва да се развиват, да се подпомагат малцинствените групи, етноси и така нататък. Аз лично съм имал, аз съм кандидатствал в фонд култура, може би 7-8 пъти. Да. Имам една одобрена инициатива. Това е творческа стипендия. Рамките на изключително... Това се раздаде на около, мисля, че около 700 артиста в България. Един от тях бях аз. И направих тогава шоу в Сливенския женски затвор. Нали? За... трябваше да направиш в, нали, в обществено място и на място, в което са засегнати, нали, малцинствени групи. Аз го направих в Сливенския женски затвор. Там беше много много образователно за мен самия да видя това нещо отвътре. Останах там изненадан и трябва да ти кажа, че самия... Тук никога не съм казал това. Самия екип, как се казва, служител на затвора, да. То аз влизам все едно бях, както в театъра се случи всичко, така се случи и в затвора. Толкова нормално беше всичко. Дамите седнаха, въобще не можеш да предположиш, че те са, разбира се, има, там има и жени, извършили много сериозни престъпления, но има и такива, които са за, може би, са слаби адвокати, древни престъпления, пак са в затвор. Беше изключително така за мен интересно да направя това. Но се върнем за Националния фонд култура. Имах примерно едно пиано, най-голямото пиано в света, това е 10 метра пиано, на което хората свирят на крака. Има такива две. Едното е в Германия, другото е в Италия и третото е тук при нас. Аз преди коронавируса заедно с моя екип го поръчахме, нали, не е само моя собственост. И казаха в фонд култура, аз как да го направя това, да сложа някъде в София, нали, в който да се плаща найем и така нататък, да го финансира това нещо и деца да идват да свирят абсолютно свободно. Те казаха, това не е с художествена стойност. Това е развлекателна цел, макар че ние говорихме, че свират произведения на български композитори и така нататък. И накрая нещо направихме. Това, което направихме, бяхме в училище за деца с нарушено зрение във Варна, професор Иван Шишков, мисля, че се казва, сега в момента ми се губи името, за съжаление. И там преди две години направихме деца в норма, с деца с увреждания. Цял месец тренират, свирят български произведения и накрая абсолютно безплатен концерт. И това ни е това тогава с Варна, фонд култура, това го направихме съвместно. Ето, това беше добра инициатива. Националният фонд култура в момента, смятам, че трябва да бъде много сериозно, много сериозно да си вземе полука, какво финансира и какво. Това даже по-дни подкрепвам това, което те правят с това драг шоу. Ами явно са преценили, че има по-висока художествена стойност за хората, които преценяват. Аз пък се радвам, че има хора като те, които те бъркат друго. Казват драг изкуството, драг там кралиците или драг поиници са изкуство, това, което правят мъже, обречени като жени и т.н. Ние сме били свидетели още едно време в театър. Дори мъже се обличали като жени и се играе като жени, жена да се изиграе изключително трудно. Дори пиян и жена да изиграеш, на хотел знае, че това е много трудно. Аз съм съгласен, нали, че изкуство, защото съм хомо сирк до солей с мъж обречен като жена, играе драг кои, но ние говорим за съвсем различно ниво и за съвсем различно... Аз шоу не мога да нарека, по-скоро това, което те финансирате и идентифицират. Благодаря ти за днешното участие, благодаря ти за изразената позиция. Вярвам, че този тип социален рап имат място на нашата музикална сцена и се надявам как да се получава. Той да няма да кажа, че само аз тъй, че като се справя. Благодаря ти много. Всичко добро. Вие бяхте с Часът на избора и с мен Боряна Райчева. Бъдете с нас следващия вторник от 20 часа, ефира на телевизия Евротон.
водочистачка с дръжка Йорк за 9,99. Пъстра правоъгълна кофа с цепка на Йорк за 6,99. Комплект от 2 коша с педали за 19,99. И още стойностни артикули на ниски цени във всички магазини Temax. Агрион купува земеделска земя. 0800-111-66. Планирате пътуване до Варна, по работа или на почивка? Хотел Палитра в центъра на Варна е подходящ избор за всеки, с най-добро съотношение между цена и качество в своя клас. С отлични оценки от гостите, хотел Палитра е правилното място за вас, за вашето семейство, за вашите служители. Повече информация на телефон 055-610-055 или на www.hotelpalitra.eu. Очакваме ви! Зебра, прието. 4 пластова, намерена. Отклоняваме се. Нейно височество среща нейно величество зебра. Превъзходна кралска мекота и плътност с новата 4-пластова хартия. Нейно величество зебра. Деликатен премиум релен с изящна шарка и луксозен аромат. Зебра. Разлика, която се усеща. Колелото на моя живот. Това е книга за един живот, който си заслужава да бъде прочетен. Христо Деянов е лекар, музикант, водещ, страстен пътешественик. Прекусил екватора няколко пъти, бил е на 5 континента и определено има какво да разкаже. Само за 29,90 плюс цена на доставка. Обадете се още сега на телефон 02-401-89-49 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. И сега непобедими отбор на Лото Чипс. Лото Чипс с сол, сирене, паприка, чили, сметана и копър и без сол. Лото Чипс с насръщат поколения от Best Foods. Качество и вкус. Златната среда за преуспяващия бизнес. Офиси клас А. Открити пространства, телевизионни студия, производствени помещения, магазини и складове до 5000 квадратни метра, съхранение на мебели и лични вещи, огромен паркинг, кафе-ресторант, зеленина, 14 линии на градския транспорт. Всичко само на 5 минути от Народното събрание. 65 значими български и международни фирми преуспяват от бизнес комплекса Завод Мраз на братя Василеви. Присъединете се към тях. Сънародници, особено от по-младите, знаят защо това странджанско село носи името Ясна Поляна. И какво общо има великият руски писател, граф Лев Николаевич Толстой с него? Нима е идвал в България и стигнал чак до Странджа? Нека приподигнем завесата на тази тайна. Лев Николаевич е роден през 1828 година в старинно руско благородническо семейство. През 1854 година взема участие като офицер във войната срещу Турция. От 1861 се установява окончателно в имението си в Ясна Поляна, където написва две от най-важните си произведения – «Война и мир» и «Анна Каренина». Истински социалната несправедливост в разпадащата се патриархална Русия и той започва да търси решение в религията. Така се ражда ново религиозно философско учение,
придобило гражданственост като плоскоизъм, според което светът трябва да се преустройва по пътя на нравственото усъвършенстване и превъзпитание на хората. Когато те разберат бесилието на злото, то ще изчезне, ще бъде победено. Си записки на християнина и изповедта на граф Лев Николаевич Толстой, той критикува догмите и се опълчва срещу богословите. Учение набира съмишленици не само в Русия, но и в редица други страни, сред които и в България. То препоръчва вегетарианството и въздържане от алкохол. Ръхува за възцаряване на нравствените категории добро, зло, свобода и истина. За тази си дейност и възгледи, Лев Толстой бива отлъчен от църквата. Правителството забранява неговите книги, неразбрано става дори даже от собственото си семейство. Ясна Поляна получава сегашното си име през 1934 година и причина за това е дейността на стопанската толстойска колония, основана в него през 1906 година, която поставя ярък отпечатък и върху днешния му ден. Така наречената Пехливанова къща се заселват българските последователи на Лев Николаевич Толстой. Заслужава се да припомни техните имена. Христо Косев и Димитър Жечков от богати търговски семейства. Стефан Андрейчин, преводач и поет. 19-годишният Тошко Коматов. По-късно на тях се присъединяват учителят Никола Венетов, фелшерът Фелфедъл Цонко Никол и двама руснаци, Маруся Галина и Гаврил Опов. Те подхванали да обработват земята сами, без даже да използват животинска тяга, с надеждата, както пише Христо Досен, да построим нов живот на християнски начала и да създадем нагледно частица от този възможен бъдещ живот. Комунистите издават изписание Възраждане, на което Лев Николаевич предоставя 11 свои непубликувани творби, сред които и прочутия си манифест срещу смъртното наказание от Заборен «Не мога повече да мълча». Музеят в Ясна Поляна отваря врати на 15 септември 1998 година и в него днес има изключително ценни неща. Дарение от Владимир Толстой, правнук на писателя и директор на музея Лев Николаевич Толстой, Ясна Поляна в Русия. Пръст и листа от гроба на великия писател. Ценни документи, фотоси, ръкописи и даже любопитни предмети като пъсто на стол.
експозицията се съхранява и най-богатата в нашата страна колекция от австрийска литература. Дейността на колористите оставя дълбоко следа в живота на местните хора, с проповяданите идеи да се живее просто, с любов към ближния и съчувствено към всичко живо. 3 години просъществува колонията в Ясна Поляна. Тя се разпада, защото непосилно от участниците в нея се разболяват от малария, а добивите от нивата се оказват недостатъчни, за да изхранят членовете. Но и днес е жив споменът за светлите дола и идеали на нейните основатели. На 83-годишна възраст Лев Николаевич Толстой напуска родния си дом и се отправя на път, но смъртта го застига на малката железопътна гара Астапово. Свидетелството за това, че е тръгнал за България, принадлежи на основателя на Бялото братство Петър Дънов, учителя, който пише по този повод. Русия не чу гласа на Толстоя, който беше гласът за живия Бог. Лев Толстой тръгна към България, за да се срещне с мен, но не пристигна. Той закъснява. Сбогуваме се с Ясна Поляна и продължаваме пътуване си към други тайни на Странджа, за да разберете защо така и подхожда названието Планината на праведниците. Тази местност между селата Заберново и Калово отколе носи името Пароя. Легендите твърдят, че някъде в Странджа се е намирала едноименната обител на Исихарста Григорий Синаит. Но къде точно, никой не е сигурен. Част от изследователи са убедени, че е била именно тук и ние, неколцина приятели, водени от заместник директора тогава на природен парк Странджа, инженер Петко Начев, поема на дълъг път през планината, за да я открием. В Бисанти и Сихарсти се наричат монасите, които прекарат живота си в осамотение и молитви. 5 добродетели трябвало да постигнат учениците на Григорий Синаит. Покорност, послушание, смирение, отказ от света и любов към Всевишния. Самото понятие произлиза от гръцката дума Исихия, което означава спокойствие и безмълвие. През 14 столетие Исихазът се превръща в широко разпространена монашеска практика, а бързо след това е учение, което си поставя за цел да възстанови прекъснатата връзка между човека и Бога и към средата на века обхваща целия Балкански полуостров. Че именно тук на мястото на сегашния парак Света Петка в деревите на Странджа е бил манастира Света Богородица, където се установяват и последователите на Григорий Синаит, Ромил Видински, Иларион и Теодосий Търновски, ревностен проповедник на Исихарна България. Манастирът привлякал обаче и някои византийски исихарсти, най-известни от които били Калист, бъдещ византийски патриарх, Григорий и Давид Дисипат. Така се е оформило манастирско братство, което към 1346 година, когато почина основателят на манастира, наброявало около 50 души. Thank you.
активни теологични философски общества, в което се раждат и забележителни за времето си идеи. Манастирът, удостоен с изключителното внимание на цар Иван Александър, се превърнал в истинско културно огнище, поддържал тесни връзки с най-големия теоретик на Исихазма, Григорий Палама. Тук бил написан и най-значимият труд на Синаид. Различни словеса за заповедите, догмите, мъките и обетите, още и за помислите, страстите, добродетелите, безмолвието и молитвата. Цели 150 глави, в които били изложени основните концепции на Исихазма. Историкът професор Божидар Димитров обаче, някогашната обител на Григорий и синът е била не при Загреб, а тук, край село Голямо Богово. Сега, на това място е манастир Свети животоприемен източник, за който се грижи от десетина. Се стича тук всеки ден, за да потърсят утеха, помощ от лечебната вода или просто да се докоснат в това свято място, благословено от небето. Легендата разказва, че през 3-4 19 век на един от жителите на село Коджапук, нещо голямо Буково, Коста Янов, му насън му се явила Света Богородица, която му заръчила да отиде на Осман Бейд да потърси стария манастир, разрушен от турците. Той обаче не изпълнил заръката й и бил наказан с тежка болест. След време тя отново му се явила насън и му казала да потърси стария манастир, да потопи в тамошния извор, тукашния извор, болните си крака. И като оздравее на това място да се яви нов манастир за прослава на името Господне. Той изкачил хълма и тръгнал да търси извора, не след дълго го открил, избил раните си с бистрата вода и оздравял, отървал се от коварната болест. През 1873 г. изградил църква и мето, заедно с селените от околните села. Манастира нарекли Свети животоприемни източник, заради живата вода, която извира от алтара на църквата и заради нейните лечебни свойства. Тръгваме си и от този манастир, без да сме сигурни, че сме намерили мястото на древната пародия, но научили повече за миналото. Синайският манастир Света Богородица безспорно е бил важно средище на Исихазма в Европейския югоизток. Имал многобройни и добре подготвени монаси и игра значима роля в духовната култура на земите до 1350 година, когато е бил изгорен от нашествениците. Обителта прекратила своето съществуване, а ударите се на религиозно-мистичното и аскетично учение духовници се пръснали из православните земи на полуострова и по оцелелите манастири, за да продължат своята дейност, разпространявайки идеите на Исихазма. Много тайни крие тази планина и за да откриеш поне част от тях ти е нужен водач, който я познава. Аз имах късмета да срещна такъв човек още преди години. Да ви го представя.
инженер Петко Нанчев, заместник директор тогава на природен парк Странджа. Своя край той ме поведе към едно място през село Браматиково в Бургаско, по следите на ритуала на истинарство. Огнеходци е имал още древния Рим, за което свидетелство преди младши, и там това отдавна е минало, а тук в Странджа е жива и все още е жизнена традиция. Запалваме свещи при скромния барак и си отпиваме вода от язвото, три пъти в името на Отца и Сина и Светия Дух. Знайно е, че макар и православни християни, нестинарите почитат най-силно не Христос, а свети Константин, светока. Thank you.
тази вечер в 20 часа в часът на избора. Очаквайте. Лошото образование е прекият път към слабата държава. Но що е то качество в образованието и как да разбираме дали го има или не? Какво научават учениците и какво правят с това знание след това? На фона на обявената стачна готовност, искане за увеличение на учителските заплати. Какво е нивото на образованието у нас и финансовият стимул достатъчен ли за подобряване на системата? Разговор с доктор Нели Костова от фондация Заедно в час и председателя на синдикат образование към КТ Подкрепа доктор Юлиан Петров. Във втората част на часът на избора. Кой защо успя да ядоса рапъра Иван Гинекостата? Кой го накара да договори като съща си и християнин? И новата му песен «Шарени джендери». Thank you.